един бърз клип за това как ще бъдат и кои ще бъдат най-засегнати от пълнолунието на 17-ти. За него ще направя подробен клип, така че ме очаквайте. Не забравяйте да ме последвате тук, в Instagram и Facebook, там правя дневни прогнози. И малко да видите гледката зад мен. За хората с важни точки, асцендент, луни, слънца в Козирог и в Овен, вие със сигурност ще приключвате много така зациклещи кармични програми, които са били наложени във времето. Много от вас ще променят и ще премахнат неща, които със сигурност не ви служат. Като цяло най-засегнати ще бъдат Овен, Козирог, Везни и Рак. И със сигурност тук ще се наблегне на много на остарели модели, които ни вършат работа и ще има една цялостна програма за цялостно подновяване. Пълнолунието винаги е процес, когато ние трябва да завършим нещо или кулминацията от дадено събитие, когато Слънцето и Луната са в противоположни знаци. И е процес, когато ние ни манифестираме, ни пишем желания, може единствено да напишем неща, които искаме да премахнем, но аз ще направя клип специален за това какво да правим и какво не и ще го пусна следващите дни. Тези два зодиакални знака със сигурност ще променят изцяло възгледа си и всички остарели програми, които ни ви вършат работа, сега ще бъдат премахнати. Следващите, за които ще поговорим, за хората с асцендент във Везни. Тук всяка една програма, която е свързана с отношения, блокажи във връзки, в партньорски съдружия. Много от вас ще премахнат първо хората, които не ви служат. Второ, много от вас могат да открият програма, която са си слагали супер много време, което е отблъскало хората около себе си, които примерно, ако сте имали страх от интимност или сте допуснали много проблеми с бивши партньори в отношенията, сега може да бъде времето, в когато може да осъзнаете много неща. Може също да се опитате, ако имате нови отношения, да ги привлечете и да ги направите да работят за вас. При всеки ще се е по строго индивидуален начин, но това ще е в темата на партньорството, отношение на бизнес съдружията. И за хората с асцендент в Рак, това ще бъде голяма промяна, свързана с статуса, с репутацията, с всичко, което ви пречи, примерно да се изявите в бизнес начинанията си. Много от вас ще премахнат дали било то работа, може да станете необвързани, да се разведете или просто да преминете на по-висока на промяна в тази посока. Неща, които ви пречат като лични качества да се развивате в бизнеса, да бъдете забелязани, също ще трябва да промените и ще осъзнаете кои са те. Тоест, наистина времето ще бъде за една така голяма ретроспекция, кое е за нас, кое не и нещата могат да бъдат много силно осезаеми. Интересното е, че Хирон, ранения лечител, който ни лекува от всички неща, трябва да ми покаже, ще бъде заедно с пълнолунието, което със сигурност за повечето знаци, особено за тези, които изброих, ще има едно много бъркане в раните. Много от вас могат да се почувстват объркани, тъжни, може да имате проблеми с емоциите. През този период всички може да плачем, да се чувстваме много така емоционални, но със сигурност всичко е за наше добро. Просто когато Хирон присъства, ще трябва да лекуваме рани, макар и по не най-добрия начин за нас. Тоест, за всеки, който е допуснал грешки, може сега да се даде времето да осъзнае колко не е трябвало да се държи по определен начин, за да може да достигне така до стремежа си и пътя към своето развитие. Затова е възможно много осъзнавания чрез сънища, видения, знаци от Вселената да дойдат с цел да ни накара да сме по-емоционални, да можем да преглътнем някакси загубата, която е била в нашия живот и да намерим начин да се простим. Със сигурност тук ще е нужна много работа. Също Марс ще бъде в квадратура в момента с пълнолунието и ще ни направи по-яростни, емоционални, всичко прибързано, като интензивност, емоции, реакции. Не е добре да го правим, дори да бъдем провокирани, защото много от нас през този период могат да искат да се връщат, да бъдат наранени, да искат да изясняват нещо, да наранят от срещния човек, ако се чувстват преднадени или че някой ги е обидил. Не е най-доброто време, защото може да съжалявате. Най-доброто време е да простите на хората, които са ви обидили, предали, и да може да продължите вие самите напред, защото давайки си енергията към застоялите чувства, които не работят, само на себе си вредите. Аз това нещо го осъзнах и затова се радвам, че имах един дълъг период на пречистване, който ми помогна да осъзная и да сложа приоритети в живота си. И смятам, че всяко едно нещо се случва наистина с причина. Така че отново ще ни очаква така един интензивен момент, но винаги всичко е за наше добро. Очаквайте и следващия ми клип по темата.